Здравейте, пичо, аз съм Виктор Петров и днес ще започнем първият видео от нашето Майнкрафт оцеляване. Първо, най-важното нещо в Майнкрафт оцеляванията е за начинащи да вземем дърво. В противен случай ще умрем. Но сега трябва да събера повече дърво и докато събирам дърво, малко ще си поговорим за нашето оцеляване. Нямаме цел в нашето оцеляване, ще си има рандом къщи и най-вече ще оцеляваме. Ще търсиме села, ще оцеляваме, ще правим ферми, къщи и такива. Сега първо събирам малко дърво и сега имам 7, това ни е до начало, доста добро начало. Събираме всичко да го правим на дървени дъски, правим един workbench и няколко пръчки. Сега слагаме workbench и правим предпочитателно една кирка. Сега с тази кирка ще вземем дърво. О, тук има крави. Сега с тази кирка ще вземем стол. И после малко ще поекспортнем и после ще ви покажа, за които знаят Майнкрафт, горе да знаят как се оцелява, но аз ще го взем фантазия. Сега в момента събираме камък, който камък после ще го направим на кирка и мечи и инструменти. Абонирайте се за моя канал с абониране или с палчето нагоре. Много ви обичам, ще се старая да качвам колкото се може повече клипове. Може и всеки ден да качвам клипчета, не знам. И така, най-важното, че направихме един меч, една каменна брадва и една каменна кирка. Това за началото е най-важно. Лопата не е толкова нужна. Сега, тук видях кравички, които ще ги заколиме. А също долу в коментарите можете да давате идеи какво да строя или как да оцелявам. Това ще бъде хубаво. И така. Сега продължаваме с нашето Майнкрафт оцеляване. Преди малко видяхте едно нямбате, но не му обръща внимание. Моля ви да ме извините, това не беше по план. И който си мисли, че снимам на лаптоп или таблет или компютър, много греши, защото аз всъщност сега снимам на телефон и телефонът ми е на зарядната, защото нямах търпение да направя първият си клип. И сега малко си пофармим пържолки от прасенца. И там видим още накрая. Престориме се, че е вилиджер. Не. О, тук има тик, наблизо има вилидж. Ще вземем за всеки случай една. После може па и да потребва. В Майнкрафт нищо никога не се знае. Сега взимаме една тиква. Имаме още доста място в инвентара и е време да продължим самото оцеляване. Какво красиво езерце. Няма да е зле да оцеляваме от тук. А тук минаваме бавно. Мисля да ще направим тук след нашата каштурка. Там онази планина е идеално. Извинете, че малко се напрягам, но това ми е първият клип на Майнкрафт.
Но сега не съм снимал нищо. Много да страшно първи път. И... една още няма да казва. Сега е време да изкопаем нашата къща. Още един път извинете, ако виждате нещо на екран, но това не е предвидено. Тук намерихме колко по-добро начало от това. Доста голямо находище от кол. Добре, хора. Това сега малко ще се доразвием, ще направим къща, но нямаме още вълна. Това не е много добро начало. Окей. Ще заколеме тази, там има... Извинете още един път, ако за това, което видели на екрана, но малко ми пада батерията. Това не е много голям проблем. Защото най-важното е да оцелеме. Ако харесате, още един път ми напомня, ако харесате моето Майнкрафт оцеляване, може да се абонирате. Ще има и други епизоди, така че не се притеснявайте, това Майнкрафт оцеляване ще продължи. Ето още малко сега. А между другото не сме много далеч от нашия спаун. Така че и да ни убият, спаунът е там. И не е толкова фатално. Ето последната ни овца, която ще убим. Дайте да ни даде и пържол.